Здравейте, уважаеми приятели на Господари.com! Започва първи епизод на новата ни поредица шампионски игри, в която шампиони ще коментират шампиони. Много интересни теми в следващите минути, а гостите са не по-малко интересни. Божидар Искренов, радостта на народа. Здравей, Гиби! Здравейте! И Ивайло Петров. Топката е в игра, така че шампионски игри започват, уважаеми гости. Започваме с кадъра на седмицата, който обиколи всички телевизии и цялото интернет пространство. Ето го кадъра и вашия коментар. Отдавна не бях виждал такъв кадър с лопата за ринене на сняг. Първа копка или най-доброто спасяване на босато, защото ако тази лопата се беше озовала върху някой от футболистите и щаба на Лудогорец, нямаше да бъде никак приятно. Аз ще отговоря само, може би, с едно изречение или малко повече. Аз не знам тази лопата какво прави там, след като стои да не изчистен. Не знам, някой си е взел като сувенир от последно. Добре. Взел си е като сувенир от последния мач на ЦСК на Народна армия. Нали? Това да му бъде сувенир, нали? Да си го има в колекцията. Нали? Това... Не знам, трябваше да има и бухалка, може би, да знам. За мен това е спасяването. Бих казал на годината. Да, ето сега виждам на босато. Защото тук на това не го виждам много добре. Значи той му хваща ръката, нали, с стюарда, който е. Защото ако беше стигнал още по-напреде, имам предвид да стане инцидент. А то натам отиваше, между другото. Натам отиваше, да. И аз затова бих казал, че е спасение на годината. Но на мен друго ми прави впечатление точно в тези ситуации тук. Знам какво ще кажеш. Започваме по темата дерби, сбогуване, скандали. Голямо дерби, като завършък на футболната година у нас. ЦСКА загуби от Лудогорец с 0-1. Сбогуване с стария стадион Българска армия, след като беше анонсирано, че до 2 години ЦСКА сега започва да строи новия си стадион. Голямо дерби, както вече казах, невероятна атмосфера по трибуните, с много хора дошли да се сбогуват с реликвата стадион Българска армия и един скандален завършък. Уважаеми гости, един момент след последния гол на Лудогорец, дълбоко в продължението на срещата, ударен човек, в случая Здравко, добре познат на всички футболни привърженици. Кой крив и кой прав в тази ситуация? Това си задават вече няколко дни хората и футболната общественост. Кой крив, кой прав? За мен това не е допустимо в 21 век да има такива ексцесии на даден стадион. Първо, ето тук говорим за тази ситуация на Делев. Може би не трябваше да изразява по този начин радостта, както виж и тук и другите футболисти на Лудогорец дразнат сектор Г, което това е за мен огромна провокация. Че се радват на гола? Не, провокация. Тук не става дума за радване на гола. Тук от всякъде имаме провокация. Първо. Второ, ми прави голямо впечатление и респект към босато, който е единствения, нали, с Шопов гледам, това го гледах много пъти, с Шопов в началото, защитиха да не станат още по-големи ексцесии, с една дума те защитиха сектор Г. Отделно провокацията на Здравко. Виж ли прътна къде е? И кой се удря? Кой го удря Здравко? Кой го удря Здравко? Казваш, че това директно е симулация. Здравко се удря сам. Имаш и такива твърдения, доста клипове се появяват. Чакай, какво значи имаш такива твърдения? Ти виждаш, че Здравко се удря сам. Дава Здравко как се удря сам. Той симулира Здравко, да го кажем направо. Абсолютно. Виж, прът. Оп, и сам се удря. Но не, като го гледах по телевизията, не се вижда. Виждам топката как лети и виждам пръта. Сега ти, Гиби, поне се усмихна. Ти знаеш ли, че нашия добър приятел Ивайло Петров преди години имаше подобна? Нека да си я припомним тази ситуация. Не знам дали Здравков успя да надмине Ивайло Петров преди колко години. Беше ли го гледал, Гиби, това? Не. Аз му го казах. Мене нямаше. Не може да го сравняваш с Здравко, според мен. Тук Бой Лаклинов стали си нещо страшно. Златен скункс получи тогава Ивайло. Заслужил си го. Доволен си от творчеството. Какво говориш? Турците обаче показаха как се прави. Точно ден след дербито между ЦСКА и Лудогорец, в Турция имаше още по-сериозен инцидент. Какво става?
Нокаут. Президента на Анкара Гюджу отиде и директно нокаутира съдята. Няма да посяга с лопати, няма да го цели с предмети. Директен нокаут. Лекъв шут му вземе. Така. Уважаеми гости, решението на футболната федерация на Турция. Спиране на първенството за неопределено време. Кога ще видим подобно нещо и в България? Не говориме само за конкретния случай на българска армия. Имало и случаи на Герена, и в Пловдив, и къде ли не. Един матч максимум без публика, една дебела глоба, за да си вземеме парите и до тук. Виждаме в Турция как се прави. Да, наистина за по-сериозен инцидент. То ние нямаме футбол, ти искаш да вземем някакви решения. Ние нямаме правила, нямаме нищо. Малко по-късно и по тази щикотлива тема, но малко по-късно, разбира се, конгрес и оставки. Но преди това, как се сбогуват и с стадион Българска армия? Взели си нещо за спомени, Вайло? Аз от самия стадион съм си вземал... Някоя седалчица нещо не прибра? Не. Густаво ми подари фанелката, която игра с Лудогорец. Като негов бивш треньор. И му казах даже да не искам да се пере, искам както изцапано от тревата, от атмосферата, от всичко. Си я слагам в рамка и на стената. Сигурен съм, че много от любителите знаят, че Божидар Искренов има известен период и в с екипа на ЦСК. Най-емоционалният, най-запомнящия се матч с Левски или с ЦСК беше на този стадион Българска армия? Всичките мачове между тези два отбора емоционално беше един-единствен път, който за първ път против с ЦСК, това беше 90 коя година. На 4 януари отивам на тренировка, защото вече съм в част от екипа на ЦСК. И Добри вика, гледай, да видиш нещо, и се качихме горе на трибуната. И той вика, може ли да видиш? Аз викам, какво да гледам, бе? Отгоре гледам, където е написано с крака, което ми беше уникално изживяване, уникално чувство и просто нещо, което се изненадах много, много хубаво, че пише добре дошъл Гибик. Това, което никога и в сънищата не съм си помислил, че такова нещо може да бъде. Стадион. На този стадион. Прекрасни емоции за публиката и за всички, които обичат ЦСК в началото на дербито и една тъжна обиколка след неговия край, защото ЦСК, сигурен съм, не постигна мечтата на тези 16, 17, 18, 20 колкото и да са били зрители, да победи Лудогорец и да вземе някакво предимство в борбата за титлата. Защо, Ивайло? И показа ли шампионски аргументи ЦСК срещу Лудогорец? ЦСК, тук засягаш една много тежка тема, лично за мене. ЦСКА нищо не игра, аз съм го казал и преди. Единствения, даже не матч, а по време беше с Локопловдив първото по време. ЦСКА не показва този дух, този характер на отбор, който иска да стане шампион. Чета, слушам, гледам, феновете пак били виновни, защото последния матч... Имало прекъсване. Така. Футбола, спорта е за феновете. Значи ти ако не може да това напрежение, че феновете бомбички, еди, какво си влизат, викат, значи ти не си за Левски, не си за ЦСК. Слаб матч. ЦСК по нищо не загатна, че иска да стане шампион за този матч. Направи ми едно грозно впечатление. Едно изказване на един мой биш колега. След матча, където каза, че да, разваляме вече стадиона и да дадем на бедните, да им дадем една козирка, която не му прави чест да се меше в ситуацията спрямо Левски. Обиди ли те теб лично това? Не ме обижда, защото това нормален човек няма да го каже. Дай да дадем на бедните козирка, че си нямат козирка. Първо това ти нямаш право да говориш за Левски, защото си никой в Левски. Така че не дай си даваш мнението и не дай да се изказваш неподготвен, защото не ти отива. Независимо къв си, бизнесмен ли си, къв си, не ми е работа и не ме е интересно. Просто нямаш право да коментираш Левски. Работил си с Ел Маестро, дали обаче той е точният човек Ивайло да изведе ЦСКА до шампион? И той ли е виновника за тази, както ти каза, нелицеприятна игра на ЦСКА в пореден матч, или просто трябват други футболисти? Да, работил съм с нещо, но това, което виждам, отбора няма изведен лидер. А един отбор, Гибона знае, ако нямаш лидер, за никъде не си, няма кой да се нагърби, няма кой да хване моментите, как се казва, да се скара, да се сбие, да дигне духа, всички тези неща. Няма, това в ЦСКА. Да падна за дуспа. Няма, това го няма. Разбираш? Оставаме на страна и другото, което че футболистите
днешните футболисти са малко разглезени и не търпат на критика, не търпат да им кажеш истината. По темата класа, продължава ли да има голяма разлика между Лудогорец и ЦСКА? Индивидуална класа, футболна класа? Тук опираме вече до финансови възможности. Не, че господин Ганчев няма пари. Аз всяка година казвам, да, ЦСКА ще стане шампион, да, ЦСКА. Май вече не си и ти вярваш. Не. Значи, сърцето ми, душата ми иска ЦСКА да стане шампион. Значи няма как да го отдъркат. Но Лудогорец е фаворита. Да, но Лудогорец е фаворит. Особено след тази победа, която оня не стана. Не мога да кажа на черното бяло. И веднага прехвърлям към синия ъгъл топката. Лудогорец е фаворита за титлата. Иво е прав, защото примерно нормално е, той си е от ЦСКА, нормално е да кажа, че иска ЦСКА да стане шампион. Това нормално, аз да искам Левски да стане шампион. Но ние слагаме ривата преди Тигана. Има много отбори, които не са за подценяване. Един е Левски, а да не говорим за Черноморе. Черноморе е хита в момента в нашото първенство. Един отбор с сериозен треньор, който показа, че за да бъдеш първи и с разлика в точките, значи не играеш случайно и не побеждаш случайно. Гибите пишат в момента история за първи път. Това е факт. Да, това е факт. Зимуват на върха в българския футбол в този им вид. С разлика в точките. 3 точки е разлика. Добре, изключвате ли варианта Черноморе да стане българския Лестър? Нали, това казах преди малко. Не дейте да говорите, сега говорим, нали, той за ЦСКА, Лудогорец, аз нямам право, аз съм за Левски естествено. Но има отбори, които могат да се намесят сериозно в тези всички. Ако трябва да бъдеш реалист, Черноморе може ли да се намеша? Ама защо да не може? И да триумфираш титлата. Защо пак, нали, сагата Левски? Левски е на 7-10 точки разлика, който пак казвам. Нищо не е 10 точки или 7 точки разлика. Всеки може да сбърка. 3 точки е за победа. Как ти звучи Черноморе шампион в края на сезона? Черноморе има сила, да. Има добър треньор, има добър колектив от това, което гледам, нали, на мачовете. Остава да издържат надбягването. Добри единици. Остава да издържат на... това те питам, има ли потенциал в момента да издържат? Мисля, че имат... Стига... Извинявай се на секунда. Има много фактори. Това ще да кажа, да. До започване на първенството зависи много подготовки, нали, ще има трансфери, входящи, изходящи и така нататък. Това са клубовете, които ние не можем да гадаем или да коментираме. Но на този етап виждат, че играят много сериозен футбол. И другото, което не е изненада, че те са на първо място. Те играят почти всеки матч на такова ниво, който, нали, се старат да играят хубав футбол и побеждават. Сега длъжни сме да уважиме един от специалните ни гости, Божидар Искренов, човека от няколко минути. Бута, темата Левски, кризата в Левски. След чудесното начало на футболния сезон у нас, криза в Левски в края на годината, ют към резултати и във взаимоотношенията между организираните фенове и собственика Наско Сираков. Криза ют към финанси, която не е тайна за никого. Божидар Искренов, в Левски ситуацията е позната в последните години. По това време клуба в повечето случаи отпаднал вече от турнира за Купата на България и е с илюзорни шансове за шампионската титла. Защо гиби при положение, че сезона започна чудесно? С една европриказка, която завърши срещу много силен съперник, като Айнтрахт Франкфурт. Не мога да кажа, че има. Всички знаят за кризата в Левски, аз няма да открием топлата вода. Кризата е от дълго време. Вече не помня от колко. Но говорим за футболна криза и за това нещо, аз не мисля, да, в Левски има много големи проблеми, от гледна точка на това, както го виждаме. Аз пак повтарям, ли се потретвам ли в такова, че мене няма дълго време. Не си вътре в кухнята. Не съм, не само в кухнята и съм въобще от всичките тези неща, които се случват. Само който имам някаква информация, който чета по някакви сайтове. Но проблемите, които имат, нали, от футболистите, които са контузени дълготрайно и всеки матч имат по един-двама и даже на кой мач бях с Ботев Пловдив. Не можеха да попълнат групата. Те нямаше кой да влезе. Даже да излезаха, ако той Цунами се контузи тогава или Кордова. Както да имат си големи проблеми. Единственото, което имам, моето желание да Левски, да бъде Левски, който аз съм играл, който преди мене са играли, който и след мен е имал, нали,
е бил на това място, което му се полага, да бъде където заслужава. Тия мачове, които гледа, хареса ли ти играта? С Локомотив ми хареса, с Ботев Флорив също не бяха добре, в смисъл не бяха зле, но там едната грешка и кой друг. Матчът с Хевър вече го видяхме с какво стана. Те мислеха, че ще паднат сами, защото са в такава незавидна ситуация. Може би имаше някаква доза подценяване, който им не се оказа лоша шега, нали? Мнението на Ивайло Петров, все пак като юноша на Левски и като страничен наблюдател. Тежко е положението в Левски. Вижда се, че нещата не са добре. А когато Левски не са добре, не е хубаво за футбол. Както и ЦСКА, когато не беше добре, защото знаем, Левски и ЦСКА, това са отборите. Ако не са Левски ЦСКА, едва ли не няма футбол. Това са отборите. Както е в исторически план. Абсолютно така е. Защото хората обичат и Левски и ЦСКА. Не говоря за другите отбори. Защото там няма какво да се говори. Приятел си, играл си заедно с Наско Сираков. Има ли верен ход в момента като собствен, при положение, че даже му поискаха вече от Сдружението Левски на левскарите акциите им, казаха едва ли не да се маха от клуба? Повтарям, първото нещо, което е най-важното, Левски да бъде финансово обезпечен по всякакъв начин. Хората го чакат от няколко години това. Ти ми задаваш въпроса, какво искам? Финансово обезпечен и да излезне един човек и да каже, ето ги, парите ги има, сега почваме да правим първа стъпка, една стъпка, две стъпка, три стъпката. Имат си екип, който, ако те си направят екип, който вярват един на друг, и мисля, че... Има ли такъв човек в държавата? Ти виждаш ли такъв човек, който може... Левски и ЦСКА са големи лами? Аз мисля, че има достатъчно много левскари в България, както и то много богати левскари, които би трябвало клаузата на Левски, която сега гледам един стадион, който стадион, аз съм играл по стария стадион, нали, който си беше моят си стадион. Искаха да направят нещо много хубаво. Наистина плана, който го гледах тогава, аз още бях на Герена, ще изглежда страхотно, обаче се оказа, че спукаха гума. Нали, предишните собственици, които бяха. Той Георги Илиев иска да... Не ще му се обада, ако мога там някаква връзка нещо се пуснем и да докарат като ако обявят на търг, ще си я вземеш от търга. Може, той каза, че ще дадат на бедния без да има търг, така че няма проблеми. Това ще го измислим некси. Но ти казвам, че това е единственото. Докато не се реши проблема с собственик, който да дойде, богат човек говориме. Не говоря за собственик, президент, вице-президент. Да има пари в клуба. Да дойде фирма, който ще да дойде да каже, ето, Левски има тези пари, които ви почвате да си правите селекции, каквото иска да си правите там да се такова и да няма вече тия приказки Левски пак. Няма пари, какво ще правим, ще го затваряме или няма да го затваряме, ще фалира или няма да фалира, което е несериозно за един отбор като Левски. Николай Костов, дали ще остане треньор на Левски и след нова година? Ти ме питаш мене за Левски дали треньор ще остане. Нито един треньор не поема отговорност вече. А трябва вече да почва да... Терени, съдии, фенове. Да. Ама то други отбори има по-голяма селекция, ама съдята еди какво си, вара еди какво си, феновете еди какво. Няма начин, докато не се почне да се поема отговорност, няма как да стане. Аз ще допълня само нещо. Пак коментираме треньорски рокади и треньорски такива смени, което всички знаят, че в България треньорите ги сменяват през няколко месеца, което е пълна неблагоприятната професия. Да не влизаме в подробности за треньори, които са си падали в едни такива ситуации, които имат по 7-8 по 10 в историята, да не говоря за кои треньори. Треньор даже и един ден не беше подписан, вечерта го уволниха. Това имаше и други, които имаше няколко минути и го махнаха, както и да е, и то в България естествено. Трябва да има някакво спокойство на тези хора, защото тяхната работа още не е лесна. Така че... Отписваш ли Левски от шампионската титла? 7 точки изоставане. Колкото е било толкова. С този отбор Левски може да стане шампион. Ние сме отпадали, сме били с по-малко точки, пак сме ставали и сме играли последен матч, както беше първенството едно време. Левски ЦСКА винаги си играше последен матч. Той е съветващия, които обичат прогнозите, здраво да слагат на Левски шампион. Естествено, никой няма да се откаже и винаги съм казал, че... Забраш тук фактори. Много фактори. В днешно време. Едно време нямаше. Така е, но... Са много факторите. То не може без фактори. Ама това са ужасно много. Но това си е мое мнение, нали? Нормално е. След това да искам сега. Какво да кажа? Сега, изненада за Ивайло Петров. Той се крие малко, крие този период като юноша. На Левски обаче при нас в Господарите няма криене, имаме една снимка от архива. Айде сега да разкажеш на зрителите къде е това. То пише отдолу.
Това е Аз Витоша. се го крия. Коя година е тази снимка? Знаеш ли откъде я взех тази снимка? От едно италианско списание, много силен турнир в Италия. да, и това ви е снимката преди да заминете. 89-та година. 89-та. Да. Кажи ми какъв ти е бил прякора. Примерно на Божидар Искренов се знае, че нещо с Г. Не, това беше малко. Войната ми измисли дзенгата. Войнов ми измисли Дзенгата. да. Това ти е бил основният прякор. Да. Даде ние един човек от тази снимка. Ни я даде Георги Христов. Ни я даде тази снимка. Да, каза, вика да ти покажа с Ивайло Петров на турнир в Италия от италианско списание. Спомняш си го този период? Значи аз не мога да забравя откъде съм тръгнал. Не съм като много хора да го крия. Не съм бил в Левски, еди какво си, сраме. Окей, бил съм в Левски юноша. Защо да го е срам? Не, защото много хора... Аз съм юноша на Левски, в Левски играх и в ЦСК, което това беше скандално. Оцениха ли те по достоинство в Левски, за да не играеш в мъжки отбор след това? Не ме оцениха и затова се разделиха. Продължаваме с следващата тема – оставки и конгрес на БФС. След сериозно обществено напрежение и кървав протест, може би най-логичното се случи. Борислав Михайлов подаде оставка и обяви конгрес на Българския футболен съюз в края на месец март следващата година. Както вече казах, най-логичното се случи след месеци, да не казвам и повече, в които доста хора поискаха оставката на Борислав Михайлов. Гледам ги бона. Колко са млад. Това я бяхме подготвили за изненада. Сега, изненадата към Божидар Искренов. Разкажи къде е тази снимка. В центъра се виждате. Това е на Приморско, бе. И Борислав Михайлов до тебе. Това сме Рости Грозданов до Боби отляво. Това е Джуджето, играеха заедно в... Коя година е това? Мисля, че 80-та или 81-та. Ходехме на Приморско, защото имаше много малко време за почивка. Тогава бяха, мисля, че 10 дена. Това е между сезоните ли е? Да, лятото. С приятелки, семейства. Няма приятелки, тогава сме млади още. Вие там ги търсите на морето, ги търсите приятелките. Тук на колко години си? Като ме гледаш на колко мога да съм, 18, да. Къде сбърка твоя приятел Борислав Михайлов с управлението на българския футбол, толкова обичан, като футболист, като вратар? След това, което се случи, логично е да си подаде оставката. Сега, какво ще се случи от там нататъка? Всички казват, ето подай си оставката. И какво ще стане след като си подаде оставката? Коментират всичко национално отбор. Как да има национално отбор, като то няма български футболисти и българско първенство? Да, Боби има много грешки и много вини. И веднага Ивайло Петров. Мнението му за оставката и грешките на Борислав Михайлов. Грешките са много. Сега, аз имам друго мнение. Грешките са страшно много. Оставката доста закъсня. Но, тук има отварям една скоба. Който и дали ще бъде Вербата, дали ще бъде Бълък, дали ще бъде който и да е, трябва нещата да се започнат от корените. Леле, значи има да чакаме. Ето това си коментирахме. Който и да дойде, нещата няма да станат. Тук говорим за някакви години, 5-10. Да не чакаме бързи промени. Няма как да стане. И пак. Това е след 18 години, като си работил по един тертип. Да, точно това казвам. След това няма как за една година. Това казвам, че трябва от корените. Понеже и двамата, и Гиби каза, аз не съм пряк участник, свидетел, той е в Америка, връща се, така е, факт. Ти също в момента не си замесен във футболния процес. Ето един треньор на отбор от втора лига, който между другото днеска в последните дни го разнасят след мача на Янтра Габрово и всички го поздравяват за мъжкото изказване. И е много прав. Поздравявам Футболния съюз за деня и часа, в който са избрали на матч. Понеделник 12:15. Другия могат го направят във вторник в 10:30 сутринта. Ако намерите държава в света от Патагония до Аляска, ви казвам, в която телевизионните права за един клуб да са 4-5 пъти по-малко от това, което този клуб плаща на футболния си съюз или на там футболната асоциация във вид на глоби. Ние сега трябва не да алармираме, а да пребиеме футболния съюз с този, който ще управлява това, което и да втория сезон.
15 март като мина, аз ще им кажа на много хора много неща. Как се решаваха, как се правиха камп, там има една стая пушком ми казват. Вътре пушек не се виждат от пушек, седат и си говорят бабите и девите ни. Не знам какво ще се случи на този конгрес, какво ще го правят, кои ще са кандидатите. Аз съм... този конгрес е един конгрес. Избираш и това е. Важното е това, което и Велислав каза и което коментирам. Какво трябва да се направи? Добре, аз от тия, където при 2 години искат Боби да се махне тия тримата. Единият е единственият до сега сигурен претендент. Той до сега не е казал, той ходил да обикаля България да представлява клубовете, да им казва какво са му неговите идеи. Излезе онзи ден по време на обявяването на кандидатурата с 3-4 интересни неща. И тия интересни неща мога да ги вземеш от интернет. Ако не знаеш да ти кажа, или от много места могат да се вземат. Той на ден ми говори, някой интервю го гледах, не иска да му слушам глупостите, ме бе го пуснал по телевизията, че той да иска да среща с премиера, с министъра на спорта, някакви... Той си живее в някакъв него свят. Много зор иска да стане президент. Не хубаво ли ще станеш президент? Те сега след 2 месеца, Боби като се махнат и ще станеш президент, да те видим какво ще цътнеш и ще вържеш. Единият ще живее в Англия 2 месеца, 2 седмици ще бъде в България, другия ще го направя в футболния съюз, ще го направя да отговаря за финансите, който живее в Испания, защото той много му се отдава това финансовите ситуации, които... Как гръбна сега? Как няма да ги грабна? Нормално, ти се разкара нормално... Как няма да го грабна? Ама има нещо друго. Айде, ти ми кажи... Не, говоря за друго. Остави го Боби 12-18 години, ще го маха. Как можеш да искаш да станеш президент? В Англия, другия в Испания. Как искаш да... Кажи ми Боби на един матч, който е бил на българското първенство. На един матч бе до... Ходеше на някой матчове на Лудогорец, ходеше. Не знам къде е. Пак се връщам. На Левски ЦСКА бил ли? Мене ме няма, бе, Иво. На Левски... Иво, не коментирам, защото ме няма. Давам ти нещо друго. Слушам го по няма как да си президент да отидеш да гледаш защото той казва, той другия ще живее, един от кандидатите за тия тройката, ще живее в Испания, защото там живеел. Стилян си живее в Англия, ще да се връща да бъдеш в футболния съюз за 1-2 седмици. Чакай малко, бе. Са, това е несериозно. Нали искате да променяте футбол в България? Няма значение кой ще станеш президент. Нещата трябва да тръгнат от корените. Защото наистина много неща са объркани в българския футбол, говорим. Да, Гибона вика, един ще бъде в Испания, живее и какво. Ама аз пак казвам, Боби Михайлов, Знаеш какво съм го казал нееднократно? Сега ще го повторя пред вас. Защо този човек Барбатов, който от 2 години и половина иска сменя Боби, но отиде при Боби при 3 години, когато се върна с неговите идеи, да седнат като нормални хора и да му кажа, виж какво, така и така си имаме идеи, виждаме футбола в какво положение, в каква деликатна ситуация. Дай, аз ще бъда покрай тебе. Нали, рано или късно, примерно ти ще трябва да се оттеглиш там нормално. И по този начин той ще влезне в канала, или как да кажа, в орбитата на това, което е правил. И той загубил 2 години и половина, които може да прибавим. Боби как стана президент? Покрай бат. Нали? Оттам, да има приемственост, това имаш. Ето това иска да кажа. Да. Какво ще застане? Само пустоти и гледам по телевизията. Смята, че по този начин, по който управлява Борислав Михайлов, може да е сметнал, че не може да купие нищо. Дадах ти пример. При 2 години и половина, 3. Защо не отиде ето ти им припил? Викам, Мишко, Иво, сядаме на масата. Аз няма да се мешам. Аз ще стъп тук и ще бъда в някакъв футбол, примерно, без значение какъв. Но просто да видя. Отиват на някакви конгреси, примерно на УЕФА, примерно, той отива, вижда каква е ситуацията, запознава се с това, влиза в лобитата, които трябва да се направят. 2 години, направи го, ти всеки ден изгледаш по телевизията, искам да го махна, конгреса е на такова, клубовете изгонени, изключени, аз ще ги върна, аз ще ги направя. Чакай малко, ай стига. След интересните и скандални български теми се насочваме към последната в днешното предаване. Няма как при тази интересна ситуация в английското първенство да не видим явлението Вила и падението Юнайтед. Лично аз не очаквам да станат изненади. Или Манчестър Сити, или Арсенал ще стане шампион. Там няма да стане грешка. Аз не го питам него, виж как не се обръщам, защото той е пристрастен. Първият му отбор е Тотнам, втория му Арсенал. Това са моите думи. Те и Тотнам живнаха в последния кръг. Не, Тотнам не. Но тук да говорим за Астон Вила, за Челси, за Тотнам. Съгласен, Арсенал или Манчестър Сити шампион? Гледай сега,
Това е изненадата на първенството в Англия. Примерно Астън Вила в момента, това е факт. Играят такъв футбол, напомнят ми за Лестър, между другото. Играят наистина перфектен футбол, нали, не забравяме, че е от много сериозен треньор. Уайрен Емери. Един от любимите ми треньори. И примерно, където е бил, винаги се е показвало, че той не е случайен човек. И виждате какво направи от Астон Вила в момента, да бъдеш трети, което е факт. И да биеш Манчестър Сити, Арсенал, да играеш като голям с големите. До треньорството стигаме. Юнай Мери беше на Арсенал. Да. Нищо. Ама ето идва в Астон Вила и прави нещо. Виж, ето тук е разковничето един треньор, защо не мога да успея да кажем в Арсенал, в Челси, Манчестър Юнайтед, да. А отива в някой, да кажем, айде, Астон Вила със среден отбор, отива и прави чудеса, както беше и в Испания. Психологически добре работи. Може ли явлението Астон Вила да повтори подвига на Лестър от преди години? Гледай сега, там това явление беше наистина само една година. Тя танцува само един сезон и как се казва, нали, това е песента, но те наистина заслужаваха тогава. Може би, защото бяха един такъв много млад, скромен отбор, ако мога да кажа, но играеха много силен футбол. Астън Вила играят много силен футбол. Никой не обръща внимание, те си ги биеха наред и никой не беше. Он вкараше всеки матч по един-два гола, кой отбор не го иска, той си остана там, вместо че ще си играе там. Да, там още. Той вика, не искам да се махам. Както и да е. Но те вече имаха проблем след смъртта на собственика, който там падна с хеликоптер и оттам вече станаха нещата. Сега, нали, това не го пожелавам на никой, защото... Но казваш, като започнахме, дали ще има изненади. Мисля, че няма да има изненади. Да, Ман Сити знаем какъв отбор са, но не забравяме в Англия какъв е футбола и там не се знае нищо. Ливърпул на кое място бяха преди един месец? Така е. Но Ливърпул имат Юрген Клоп. Но това е другата, но имат и добри футболисти. Това също е много важно. Айде, като казвате, имат и добри футболисти. В неделя е класиката. Голямото дерби в Англия, Ливърпул, Манчестър Юнайтед. Много ми прилича на онзи момент, март месец, когато Ливърпул беше домакин на Юнайтед. Не знам дали си спомняте резултат. 7-0. Може ли да се повтори нещо подобно сега? Аз ще кажа първо преди го, защото това малко... Гледай сега, това е дерби, никой да не бива да подценява, независимо в какво незавидно положение сме. Аз не съм от Манчестър Юнайтед. Издаде се, Иво най-после. Не, аз това съм. Но никой не трябва да подценява Манчестър Юнайтед, защото всички знаят, че това е един класен отбор. Класен отбор и ако го подцениш, може да ти изиграе още шега. Прогнозата си за матч? Аз прогнозите винаги... Победа за Ливърпул, равенство или Манчестър? Не, аз ще играя за Манчестър Юнайтед, не ми харесват като отбор, както има един друг отбор, който не харесвам в моя живот, така се Байерн Мюнхен. Поред мен фаворита е Ливърпул, защото в незавидното състояние, което са Манчестър Юнайтед в момента, но пак не трябва да ги подценяваш. Но по-скоро към единица, към победа за Ливърпул. Така мисля. Иво? Но мисля, че Манчо ще бие. Ти си, че Манчо ще бие. Въпреки че аз колко още ще харесам, както и неговия отбор, където той не ги хареса, Байерн Мюнхен. Това си ми другия отбор, който направо не мога. Сега ще казах. Не мога да... Вие затова ли ви събрах? Аз съм го казал. Антифенове на Манчестър Юнайтед и на Байерн. Наши преди колко години съм го казал това, пак бях в едни предаване. Аз съм го казал и излизам това. Това ми е най-омразният отбор. От гледна точка на това, може би, защото играха с червени екипи. Колко още ще търпят Тен Хаг, за да завършваме? Това е чести към. Да много търпят повече. Да много търпят повече. Дай както на Манчестър Юнайтед треньора. Сега, много време психически да се подготвите за тежки. От кога не сте играли чак? Колко време? 20, 30, 40 години. Започва голямото дерби. Ивайло Петров отдясно, Божидар Искренов отляво. Старт! До 2 гола се играе. Импровизиран матч. Няма сини-червени, както виждате. Черни срещу сиви. С странна тактическа постройка. Така дух ма наврем. Чакай, рефер има. Айде. Съдийска топка. Ти като всички раз... Чакам нещо от двата ъгъла, който... 1-0 за Ивайло Петров. Гониме и време, кой най-бързо. Годините в Америка определено са повлияли на Божидар Искренов. Ама не, тя обърка.
Тук играе с трима вратари. Така е. Защото... Ето явно гол. Спортсменско стискане 2-0 за Ивайло Петров и победа за него. С това днешния епизод на Шампионски игри завършва, уважаеми приятели. Очаквайте ни следващата седмица. Благодаря и на гостите. Ивайло Петров, Божидар Искренов. Живи и здрави. До скоро!